Ето ме отново. Аз съм Мирка, вашият треньор по личностно развитие. Тази сутрин ми попадна една снимка в социалните мрежи, на която пишеше: да последваш любовта е лесно, но да останеш влюбен е специално. Това естествено ме накара да се разровя назад в спомените си и да си помисля: лесно ли е да си влюбен? Сигурно е лесно. Не знам. Не помня. Толкова отдавна беше, че вече не си спомням. Извинявам се, ако има страничен шум, комшиите правят ремонт. Спомних си първото си обучение, преди повече от 10 години. Дори не мога да си спомня точно кога беше. По системата Норбеков аз се включих много емоционално, както в повечето случаи правя, и това, което успях да си взема от това обучение, беше състоянието на влюбленост, го казваха те. И до ден днешен си го напомням. Това, което успях да науча в това обучение, е, че трябва да бъдеш влюбен в себе си, в живота, в това, което правиш, в дишането, в усещанията, в храната, във всичко. Във всичко можеш да бъдеш влюбен. И другото, което си взех, е гордата осанка. И когато съм смачкана от живота, защото нещо неприятно ми се е случило, което е неизбежно, винаги си казвам за гордата осанка. В мен звучи онази музика, която си взех от това обучение. Правихме едно упражнение за осанка, вече не си спомням как го наричаха. И си спомням онази гордост, която чувствах в себе си, онова удовлетворение, че съм себе си, че съм аз, че съм жива, че мога да вървя, че мога да дишам, че мога да гледам, че мога да чувам, да възприемам целия свят около себе си. И това ме кара да вървя с гордо вдигната глава, вдигам брадичката, походката ми става по-отмерена, по-маршова и настроението ми става по-приповдигнато. И това се опитваше да ни научи системата на Норбеков, че трябва да спреш да се втеляваш за глупости и да обърнеш внимание на важните неща. Днешната тема е любовта. Важна ли е любовта? И искам да ви попитам, кое е по-важно? Да си влюбен в себе си, в друг човек, в живота? Ако кой е по-лесен за обичане? Човек? Животно? Ти самия? Ако трябва аз да отговоря на тези въпроси, бих казала, ако ме попитате преди 15 години, естествено, че бих казала, че е много по-лесно да обичаш кучето си, отколкото мъжа до себе си. Че е най-трудно, дори днес, бих отговорила, че днес е най-трудно да обичам себе си. Имаме усещането, че обичаме себе си, но в крайна сметка наслаждаваме ли се на удоволствията, които можем да доставим сами на себе си? Това е хубава тема за размисъл, но не е тема на днешното видео. Днес говорим за човешката любов, за любовта между хората. Какво ми прави впечатление? Може би някои от вас знаят, други не. Аз по професия съм начален учител и всеки ден се сблъсквам с човешки съдби. През погледа на децата, но и през погледа на родителите им. Не съм тук да съдя някого, но ако мога да помогна, ще бъда щастлива от това. По отношение на влюбването, да се влюбиш в човек не е толкова трудно, особено ако си по-млад. Тогава си по-безразсъден, тогава си по-емоционален, по-спонтанен, дори малко инфантилен. Впускаш се в любовта наистина безразсъдно. И какво се случва? Всичко ти се струва по-розово, слънцето грее по-силно, птичките пеят по-хубаво, тревата е по-зелена, въздухът е по-свеж, ти се чувстваш по-лек, по-удохотворен, по-щастлив. Да, това е чудесно. Но какво се случва, когато сърцето ти започва да се пропуква от разочарования? Защото ти опознаваш този човек и не всичко, което виждаш в него, ти харесва. Започваш да изпитваш дискомфорт, започва да ти става неприятно. Вече не всичко е цветя и рози. Започваш, ако ти си жена, а той е мъж, и се намирате на едно място, започваш да виждаш, примерно, хвърлените му чорапи на пода, или че не си е пренесъл чиниите до мивката, или пък, че не желая да измие чиниите си, или че след сутрешното кафе оставил чашата на измите до мивката. И други такива древни детайли, които започват да те дразнят и да те чувъркат.
И ти започваш да се питаш, ама този човек става ли за обичане? Или пък други неща. Ако не живеете заедно, не ти се обажда, не е толкова привързан вече, започва да те заменя малко или много с приятелите си. Ама чакай малко. Той продължава ли да ме обича? Защо не иска да прекарва време с мен? И започваш да се чудиш, на тебе ли нещо ти има, или той е нещо сбъркан. Мили дами, нито той е сбъркан, нито на вас нещо ви има. Това е напълно човешко. Да искаш свобода и независимост. Да, когато сме влюбени, ние искаме да сме много заедно. Искаме да споделяме всяка минута, всяка секунда. Интимните контакти са невероятно чести и с едно приятно изживяване. Но когато този ефект на влюбване отмине, идва следващият етап. Етапът на малко или много отделянето. И ти продължаваш собствения си живот. Начина, по който ти си живял преди да срещнеш този човек. Ти си бил приятел, ти си работещ, ти си бил сам със себе си. И искаш това нещо да продължи в живота ти. Плюс човека, в който си влюбен. Но някак си ние, не знам защо, психологията може да ви го обясни по-подробно, аз не претендирам за психология, по принцип не я харесвам, както вече споделих. Аз говоря за нещата от живота, които според мен са много по-истински от нещата написани в някакви книги с някакви термини. Но и те помагат, не ги отричам, разбира се. Нека всеки вярва в това, в което иска. Та по отношение на раздялата, временната раздяла или отделянето, това не е страшно. Това е следващият етап на връзката. И никой не ви изпитва. Нито Бог, нито живота, нито това е първата причина да си щупите сърцето. Или първата причина да избягате. Напротив, да, това ще бъде малка пукнатина. Но тази пукнатина сигнализира какво очаквам аз и какво може любовта да ми даде. Ако ти не можеш да прекараш време с себе си, е време да се позамислиш малко. Защо не можеш да прекараш време с себе си? Не си ли си интересен? Стани си интересен. Хобита. Ти също имаш приятели. Излизай с твоите приятели. Да си бъдеш самодостатъчен, но заедно във връзка. Това също е една хубава тема за размисъл, която ще развия по-нататък по-дълбоко. И така, това е първият сигнал, първото пропукване на сърцето. Но не е страшно. Може да бъде преминато чрез договорка и комуникация, разбира се, и едни зрели отношения. Оттам насетне могат да последват и следващи пукнатини. С първият скандал. Какво още може да бъде? Може би командировка или по-дълга раздяла вследствие на почивка или, не знам, заболяване и така нататък. Не искам да гадая. Но, примерно, по-дълга раздяла. Това също може да са сигнали, но това не са точно изпитания на връзката, а това е твоето лично осъзнаване. Време за твоето лично осъзнаване. Какво искам? Какво за мен е тази връзка? Какво ми носи тя? Какво искам да ми донесе? Кой иска да си задава въпроси? Това са скучни неща. Да, разбирам. Така е. Но за съжаление, без въпросите няма да има и отговори. Ще има едно гадаене. Събиране с приятелки, удумване, ухулване, сълзи, самота. Помисли си. Това ли искаш? Сълзи, самота. Мога да кажа, че от моят 28 годишен опит с моя мъж сме минали през всичко. И през драма, и през скандали, и през раздели, разбира се, временни. Ние бяхме съвсем млади. Съвсем млади, абсолютно не знаещи какво искат от живота. И нямахме обозримо бъдеще. Бъдещето не се виждаше. Но въпреки всичко, бяхме заедно един с друг. Не защото ни свързваше любов. Страстта от влюбването отдавна беше отминала. След 5-6 година вече почти няма спомен от нея. Ако тя не се подхранва и не се поддържа, разбира се. Но това също изисква усилия, изисква мисъл, изисква отношение към живота по принцип и към човека в частност. И за да не издръбнявам и да не влизам в детайли, ще кажа, че ние преминахме през кризите благодарение на това, че аз се отдръпнах и започнах да мисля. Ако ме следиш, може би от предишните ми видеа знаеш, че аз бях тази, която трябваше да надрасне невръстенията. И моят мъж много често ми казваше: аз нямам вина за твоите комплекси. И беше прав. Мен ме болеше, разбира се. Казвах си, как може той да ми каже такова лошо нещо? Но в крайна сметка беше прав. И аз седнах и помислих.
Допрях пръст до главата и започнах да мисля. И мислейки и задавайки си въпроси, аз започнах да откривам отговорите в книги, филми, музика, но най-вече в сърцето си. Защото аз имах дългосрочна цел. Моята дългосрочна цел беше здраво семейство. И аз много добре знаех какво искам от този мъж. Аз искам семейство. И не съм от жените, които са склонни да развозват децата си отляво надясно, днеска си при мама, утре си при тата, следващия ден си при баба и така нататък. Това не е в моята ценностна система. Това за мен беше тема табу. Психолозите биха казали, че тук има проблем. За мен не беше проблем. Благодарна съм, че вложих тези усилия в едни... Сега не мога да кажа колко години са. Този процес не спира, защото проблемите във връзката продължават. Но съм благодарна, че се отдръпнах и помислих. Естествено, благодарна съм, че и той не предприе някакви крайни мерки. Но така успяхме да превъзмогнем най-голямото разногласие в нашите отношения, а именно моята невръстения. Защо казвам моята невръстения? Защото, мили дами, колкото и да ни се иска, е факт, че ние сме шията. Ние сме първоизточник. Ние сме човек, който създава живот. Живот на връзка, живот в системите, живот на друго поколение. Живот във възпитанието. Всичко тръгва от жената. Мъжът е следствие. Съжалявам, мили мъже, не го приемайте лично, но е факт. Фактите говорят. И затова, когато връзката не върви, жената трябва да седне и да помисли. Какво искам от тази връзка? Естествено, ако тук става въпрос за тормоз, е хубаво да се потърси външна помощ. И ако ти сам не можеш да седнеш и да се чукнеш по главата и да помислиш, също можеш да потърсиш външна помощ. Можеш да потърсиш мен. Имам необходимото образование, квалификация и опит, с които мога да помогна. Да дам най-малкото другата гледна точка. Защото никога гледната точка не е една. Те даже може да са няколко. И това прави треньорът по личностно развитие, семейния консултант или друг вид терапевт. Той ти дава другата гледна точка. Той ти показва какво се вижда отвъд хоризонта. Той може да ти помогне да погледнеш в далечната перспектива. На мен това ми беше достатъчно. Реплика от филм. Той може да направи една грешка, но аз се хванах за многото добрини, които беше направил. Така се случи в моите отношения. Аз се учих от живота стъпка по стъпка, падайки и ставайки. И съм благодарна, че да, знам, днес ще съм гневна, мога да поплача, мога да похвърлям предмети, мога да се чувствам стъпкана. Но това, което ме вдига и ме кара да продължа напред, е моята ценностна система, моите устои, моето възпитание, чувството ми за отговорност и най-вече голямата ми мечта да имам семейство. Не казвам, че всеки трябва да изтърпи всичко. Но, вярвайте ми, понякога всичко е много ограничено. Защо привличаме неподходящ партньор във връзката? Това също е тема на друго видео. Това също е въпрос, който трябва да си зададем. И мисля, че предишното ми видео, ако се върнете назад, можете да видите как да бъдем с успешен мъж. Тогава говоря много по-подробно. Когато не си с чисти помисли, е много вероятно да привлечеш в полето си партньор, който ще има нечисти очаквания. За да не става видеото прекалено голямо и за да може да има оптимизъм в любовта, ви призовавам. Тогава, когато нещата ви се струват безнадежни, потърсете надежда в името на треньор. Защото нещата само изглеждат, че нямат надежда. Винаги може да се намери изход от всяка една ситуация. Понякога е нужно да си поговориш просто с някого. Да намериш топла прегръдка, да намериш топъл поглед, да намериш рамо, на което да се облегнеш. А такива има. Огледай се и потърси. Ако имаш нужда от мен, аз съм на разположение. Пожелавам ви хубав ден и да сте влюбени най-малкото в живота.